Знаете ли какво ще си направя? Тук имам един цвят. Обаче нещо пак прекалено кафяво. Не. Я да видим този. Този в интерес на истината ми харесва. Нещо по-светло. Да. Ще си приготвя една тънка четка. Една поставчица за четката. Я да видим как седи. Да, по-светличко. Добре. Този път няма да прекалявам много с много цветни лакове, защото не искам после пак да ми боде очите и да не ми харесва и да се чудя. Ще заложа на сигурното този път. Колкото по-малко се забелязва, толкова по-добре в случая за мен. Ще си сложа по един тънък слой навсякъде и след това ще се оформя близо до кожичките с тънката четка. Има нещо. Тук трябва малко, но ще го оправим. Мисля, че от 2 слоя ще стане доста добре. Хайде, ще направя и този. Обикновено го лакирам отделно, но в случая малко бързам и искам по-набързо да си направя маникюра и за това ще си го лакирам от сега. Понеже не ми се чака в лампата 2 пъти по 1 минута, за това ще ги лакирам заедно. Когато е тънко нанесен слоя, няма да има проблем с тичането на материала. Само близо до кожичките. Последен оглед. Да. Изпичам за 60 секунди. Минавам още един слой.
Между другото, сега ми дойде една идея какво мога да се направя, докато се лакирам. Вече ми дойдоха две идеи. Едната е да си нарисувам само на един нокът обаче. Няма да рисувам на повече, защото не искам да става като предния път много рисунки. Едната ми идея е да си нарисувам една пеперуда, есенна пеперуда. А пък другата ми идея са листа, които по принцип могат да станат много лесно. А за пеперудата ще ми отнеме малко повече време, защото това, което си мисля, ще ми трябват няколко цвята. Та мога да пробвам да нарисувам пеперудата и ако не ми харесва, да я изтрия. Вие как мислите? Листа или пеперуда? Ако беше лайв в момента и ме гледахте, може би щяхте да ми напишете в коментари, аз да прочета, но при положение, че не е лайв и да ми пишете отдолу листа или пеперуда, аз вече, като съм го качила това видео, ще съм си направила цялостно маникюра. Така че, това е. Изпичам отново за 60 секунди в лампа и докато се изпича, мисля да си приготвя няколко цвята за пеперудата. Все пак да пробваме, да видим какво ще стане. Може би ще използвам оранжево и червено. Ще ми трябва и малко кафяво. Със сигурност. Все пак е есен. И какво друго? Може би златно, но ще видим в процеса какво ще се случва. Ето я палитричката ми, на която си слагам цветове. Малко оранжево. Малко червено, тъмно бордо всъщност. И кафяво. Така. На кой нокът да си я направя? По принцип може и на палеца, обаче не знам дали няма да ме дразни после, когато си цъкам на телефона. По-скоро, може би на този нокът. Да. Почиствам си лепкавия слой, защото искам да не ми се разлива чак толкова много по нокътя самата боичка, докато рисувам. Самия цвят, не боичка. И започвам с пеперудата. Само да помисля на коя страна да гледа. На която ми е удобно на мен. Да. Ето така набързо с оранжевото ще си направя като едно крило, все едно на пеперудата, без много да се старая. Даже тук малко ще го заобля. Просто ще си направя така едно очертание. Тя няма да бъде пълна цяла пеперуда
с двете крила, ами по-скоро една част от нея ще се вижда. Мисля, че така горе-долу да наподобява едно крило. И ето тук отдолу ще направя още едно по-мъничко. По този начин. И тук, за да има завършен вид, трябва да направя още една част, която няма да бъде цялата. Пак ето тук надолу ще има малка част и отгоре ще бъде по-голямата. Нещо такова. Малко по-нагоре. Мисля, че ще бъде по-добре, ако е. Да. Мисля, че така е добре. Сега ще взема малко кафяво и ще направя... Ще поставя ето така вътре малко чертички. Без да се старая, просто горе-долу правя очертания. Те ще се слеят цветовете. Пеперудите са различни. Така че не гоня някакъв специален ефект, просто нещо набързо да прелеем. Малко така като листо да изглежда. Ще сложа малко жилки. Малко от тази страна. Ще взема малко червено. Ще направя тук долу тези по-червенички. Даже да станат по-различни. Се взима кутийката, понеже нещо ми изтръпва ръката. Даже малко очертание ще си направя с червеното.
Виждате как се преливат цветовете. Идеята ми е да стане просто така на някакви различни цветове. Ако някъде искате да е по-червено, повече червено. Ако някъде искате да е по-оранжево, може да загребете оранжево и да сложите там. Важно е да няма натрупване на цветове, за да може да се изпече. Да е разнесено добре. Сега на мен ми се струва прекалено тъмна. Мисля, че така е добре. Изпичам за колко? За 20 секунди примерно. Сега ще се взема малко гелови боички, черна и бяла. И ще си изкараме до тук. Много цапат. Тук доста цветове са дошли, но нищо. Така и бялата. Изкарах от нея. Пак ще я почистя, понеже може да е попадна. Ужас! Не е достатъчно добре изпечен. Лошо. Нищо дей ще го оправя, но ето това се случва, когато не е изпечен лака. Цвета. И защо е станало така? Защото първо, че усещам моята лампа от едно известно време, че стана прекалено слаба. И затова почнах да пека по-дълго време в нея. И все пак я ползвам от доста дълго време, е нормално това да се случи. И другото, което е станало, е, че когато изпекох цялата си ръка и лакирах този пръст, заедно с другите, сложих ръката по този начин в лампата и този нокът, тук тази част е останала надолу. И следователно, тук не е проникнала достатъчно светлина. И в този случай, ето какво се получава, просто при едно докосване и лака почва да се бели. Затова трябваше да не бързам, да си го лакирам отделно и да изпека само този пръст в лампата, но понеже бързах, стана така. Нищо, ще го оправя, но нека да довърша първо тук, да видим дали ще ми хареса изобщо тази пеперуда, която тръгнах да правя. С черно ще си направя очертания, като няма много да се старая да бъдат много, как да кажа, много прави линейки, ами по-скоро искам да са леко заоблени. Няма да бъдат много прави. Сега ще ви покажа как.
Ето така, даже ще правя с четката. И вижте как се получава. Ще направя същото от тази страна. И през средата, за да се получи пак като листон, ще направя лекичко така. Много тънички. Може би и тук малко. За да стане пеперутка, съответно трябва да я направя и малко тяло. И така, тук отгоре ще направя по една точица и ще издърпам леко навътре. Точка и... Тази стана прекалено дебела. Сега не съм фиксирала, затова така с тампончето ще мина само тук отгоре. Сега трябва да оправя малко. И наново. Взимам си на върха. Правя си една точка и издърпвам от нея. Пак не стана. Най-добре ще бъде обаче сега да изпека в лампа малко. Това черното, което съм го сложила, за да не го разваля. За няколко секунди само. Така. Наново, последно, надявам се.
Тази ми харесва. Изпичам за няколко секунди. Така. И сега остана да направя още една. Ето така. Изпичам за няколко секунди пак. И сега ще взема с бялата гелова боичка да направя малко беличко. Ще поставя малко бяло и от... да ни е прекалено черна. Пак така. С такива движения, както с черното. Мисля, че ще стане по-добре. Да, по-хубаво е. Ще фиксирам за малко, че бялата много обича да се разтича. Малко си въртя ръката наляво-надясно, но просто няма как. И сега изпичам отново за няколко секунди и ще си сложа и малко златисто. Ще направя тялото по-скоро златно. Хем ще има малко акцент. Така мисля, че е супер. С златното определено стана по-добре. Вече се отделя самото тяло на пеперутката. Само е тук има едно, което ми изглежда прекалено черно. Ето тази линейка тук. И малко ще ми избуде очите, най-вероятно, като си погледна на кътя така. Иначе кой се го гледате, но... все пак ще взема малко бяло. По-добре бяло, отколкото само да не се разваля златното. Ето така. Мисля, че е по-добре. С бялото и с черното винаги може да се коригира нещо. Сега тук ми се струва прекалено бяло и затова малко ще си сложа черно. Лекичко. Ето така. Нещо друго има ли нужда? Някъде. Малко последни щрихи. Може и по самата пеперуда вътре да се сложи брокат. Но на мене мисля, че така ми харесва. Няма да правя повече нищо.
Само остана да оправя този нокът и сега ще ви покажа как. Първо ще изпека за 20 секунди в лампа, да ми се фиксира златното. Сега тук ще буферирам. Почиствам хубаво със спирт. Даже ще почистя всички ногти. Нали, важно е да няма никакви прашинки и ще направя така, ще мина сега вече ще го пека отделно. Слагам по този начин вътре в лампата, ето така, ръката и изпичам за 60 секунди. Сега ще си сложа втори слой. Като гледам в тази част, понеже то тук има нужда, реално, да поставя материал, а пък в същото време поставям и на целия нокът, но на другата част на нокътя по-скоро в много по-тънък слой, защото после ще ми се получи като рязка граница, ако не съм го разнесла добре, и затова гледам да го разпределям. Само малко ще трябва да си почистя тази чечица от черното и да мина по края на нокътя. Така. И ето, то си е готово вече. Покрито е. Пак по същия начин ще си сложа ръката в лампата и ще изпека отново за 60 секунди. След това ще обърна и ръката по този начин, за да мога да изпека и декорацията финално за 60 секунди. И след това продължавам. Аз обичам да си приготвям нещата, доколкото е възможно с една ръка, докато си изпичам ръката. И сега ще се опитам да си отворя топ лака. Ето и декорацията е изпечена. Сега ще си поставя топ лак на всички ногти. Не на всички ногти, ами само на 4 в случая, защото вече разбрахме, че моята лампа нещо почва да издава багажа. За съжаление. И на мен ми се иска някои неща да бъдат вечни, но не са. Пък аз вече не знам колко години я използвам. Мисля, че когато имам декорация на единия нокът, ми е най-добре. Сега сигурно се чудите как ще си направя другата ръка. Не, тук нямаше да слагам сега. Разсеях се. Нищо. Така, само да го гледам. Мисля, че навсякъде има. Не съм пропуснала някъде. Изпичам за 60 секунди.
тези 4 пръста. Сега остана и на палеца да сложа. Сигурно се чудите за другата ми ръка как ще се направя, но в интерес на истината не мисля да си правя декорация на другата. Ще се лакирам само в този основния цвят, който е, и ще си сложа топ лак. И смятам, че това ще бъде напълно достатъчно по-изчистено и така не толкова забележимо, но ще си имам просто акцент на единия нокът. Мисля, че е добре. Изпичам палеца за 60 секунди и това се получи. Само остана да си сложа отдолу на ногтите топ лак, което си е още време, защото ще ме отнеме още ето така. Ако помните как ви обяснявах в едно от видеята, ще как седеше като матирано, а сега колко по-красиво изглежда. Слагам си на всички ногти. Тук живеца ми расте много към ногтя. Не знам дали вие имате такива. Но аз имам не хубав живец. Така. Стана на кутрето. Ще изпека за 60 секунди. 4 пръста отново. И така, най-накрая си имам нов маникюр. Ето го. Много съм доволна, че ногтите ми са еднакви. Не, силно казано еднакви, защото на едната ръка имам декорация, на другата нямам нищо, но определено така с по-светлия цвят и само с един акцентен нокът ми харесва повече. Благодаря ви, че отново бяхте с мен. Благодаря на всички, които сте останали до края на видеото. Надявам се да ви е било интересно, полезно. И пишете ми в коментарите дали и вие като мен сте така колебливи. Ще ми бъде интересно да ми споделите вие какви цветове предпочитате и дали изобщо има някакви цветове, които не ви харесват на вашите ногти. Предполагам, че има, защото не всеки харесва всеки цвят. Разбрахте вече, че кафявото не е моят цвят, така че ако вашият цвят е кафяво, не се колебайте да си направите кафяв маникюр. Още веднъж ви благодаря. Ако не сте се абонирали за канала ми, ще се радвам да го направите. От мен чао и до скоро!